януари. Битие, 37 глава. А Яков живееше в Кананската земя, земята, в която баща му беше пришелец. Ето Яковото потомство. Йосиф, когато беше момче на 17 години, пасеше овцете заедно с братята си, синовете на Вала и синовете на Зелфа, жените на баща му. Йосиф съобщаваше на баща им за лошото им поведение. А Израил обичаше Йосиф повече от всичките си чада, защото беше син на старостта му и му бе направил шарена дрешка. Но братята му, като гледаха, че баща им го обичаше повече от всичките му братя, намразиха го и не можеха да му говорят дружелюбно. А Йосиф видя сън и го разказа на братята си, поради което те го намразиха още повече. Той им рече: «Чуйте, моля съня, който видях. Ето ние връзвахме снопи на полето, и ето моят сноп стана и се изправи. И ето вашите снопи се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп». А братята му му казаха: «Ти цар ли ще станеш над нас, или господар ще не станеш?» И намразиха го още повече поради сънищата му и поради думите му. А той видя и друг сън и го разказа на братята си, казвайки: «Ето видях още един сън. Слънцето и луната и 11 звезди ми се поклониха». Но когато разказа това на баща си и на братята си, смъмра го баща му, като му каза: «Какъв е той сън, който си видял? Дали наистина аз и майка ти и братята ти ще дойдем да ти се поклоним до земята?» И завидяха му братята му, а баща му пазеше тия думи в паметта си. А когато братята му бяха отишли да пасат стадото на баща си в Сихем, Израил каза на Йосиф: «Не пасат ли братята ти стадото в Сихем? Ела да ти изпратя при тях». А той му рече: «Ето ме». И каза му: «Иди, виж добре ли са братята ти и стадото и донеси ми известие». И тъй изпрати го от Хебронската долина и той дойде в Сихем. И намери го един човек, виждайки, че се скита по полето, и го попита: «Какво търсиш?» А той рече: «Търся братята си. Кажи ми, моля, къде пасат стадото?» И рече човекът: «Заминаха от тука, защото ги чух да казват: „Нека идем в Дотан“». И тъй Йосиф тръгна след братята си и ги намери в Дотан. А те, като го видяха отдалеч, преди още да се приближи към тях, наговориха се против него да го убият. Казаха си един на друг: «Ето, иде той съновидец. Елате сега да го убием и да го хвърлим в един от тия робове. Пък ще кажем: „Люд звяр го е изял“, и ще видим какво ще излезе от сънищата му». Но Рувим, като чу това, избави го от ръката им, казвайки: „Да не го убиваме“. Каза им още Рувим: „Не проливайте кръв. Хвърлете го в този ров, който е в пустинята, но ръка да не вдигнете срещу него, за да го избавим от ръката им и да го върне на баща му». И когато дойде Йосиф при братята си, съблякоха от Йосиф дрешката му, шарената дрешка, която носеше, и го взеха да го хвърлиха в рова, а ровът беше празен, нямаше вода в него. После, като бяха седнали да едат хляб, повдигнаха очи и видяха: ето един керван исмаиляни идеше от Галат, а камилите им натоварени с аромати, балсам и смирна. Отиваха да ги закарат в Египет. Тогава Юда рече на братята си: „Каква полза, ако убием брат си и скрием кръвта му? Елате да го продадем на исмаиляните, наша ръка да не се вдигне срещу него, защото е наш брат, наша плът“. И братята му го послушаха. И когато мадианските търговци минаваха, извадиха Йосиф из рова и продадаха Йосиф на исмаиляните за 20 сребърника. А те заведоха Йосиф в Египет. А Рувим се върна при рова, и ето Йосиф го нямаше в рова. И раздра дрехите си, и върна се при братята си и рече: „Няма го детето, а аз къде да седяна?“ Тогава взеха Йосифовата дрешка, заклаха козел, и като натопиха дрешката в кръвта, занесоха шарената дрешка на баща си и казаха: „Намерихме това, познай сега дали е дрешката на сина ти или не“. И той я позна и каза: „Това е дрешката на сина ми. Люд звяр го е изял. Навярно Йосиф е разкъсан“. И Яков раздра дрехите си, сложи вретища около кръста си и оплаква сина си дълго време. И
всичките му синове и всичките му дъщери станаха да го утешават, но той не искаше да се утеши, защото казваше: «Съжаление ще сляза при сина си в гроба». Така го оплакваше баща му. А мадианците продадоха Йосиф в Египет на Петефри, фараонов придворен, началник на телохранителите.